доцент Кристиян Таков, преподавател по право. По гражданско, не по наказателно. Да, за да изпреваря въпроси, на които не би следвало аз да отговарям. Да, именно за това моите въпроси няма да бъдат по същността на делото. Аз искам само да ви попитам обаче, защо това дело се възприе като толкова отвратително? Защо този случай се възприе като толкова отвратителен? Вашият репортер, господин Никодимов, употреби думата страст. Страсти. Страсти, които са водили хората, когато те са протестирали и по този начин са повлияли върху съда. Думата страст идва от страдание. Хората са страстни, защото страдат. Те страдат от твърде дълго време. Те страдат от, бих казал, над 2 десетилетия. Не, че преди това не са страдали, разбира се. Те страдат обаче в тия над 2 десетилетия от едно все по-засилващо се и все по-ставащо безнадежно усещане за дълбока несправедливост. И когато говорим за това усещане за несправедливост, понеже даскалски менталитет, хайде да опитаме да дефинираме какво е справедливост. Какво е справедливост? Когато попитали Исус, що е истина, дори и той не е отговорил, аз няма да ви отговоря, просто защото отговорът би траял над час и половина. За справедливостта има твърде много дефиниции. Тя се квалифицира по най-различни начини, с различни предикати, което означава, че няма никакво единство между хората, когато говорят за справедливост. В най-общи линии, изключително профански, позволете, тъй като нямаме времето, под справедливост хората разбират онова, което за тях в конкретен момент е добро. Това е другото име на доброто. По тази причина, като казвам, че в нашето общество има остър дефицит на справедливост, имам предвид, че хората не се чувстват добре. А защо е въпросът обаче? Защо не се чувстват добре? Защо се чувстват нещасти? Помислете за този индекс на щастието, който в България е удивително нисък на фона на сравнително приличното материално съществуване, което води. Размишлял съм по този въпрос. Той е мистичен, няма отговор. Питал съм поне тези събеседници, които са в студиото, поне тях съм ги питал по 2-3 пъти. Задавам го често. Няма изчерпателен отговор. Защо българинът е толкова смрачен? Аз мога да подозирам само и в никакъв случай не претендирам за изчерпателност на отговора, който ще дам, но мога да назова няколко фактора, които карат хората да се чувстват дълбоко нещастни. Това е първо усещането за безнаказаност на злото. Другото е, че в България, уви, път не се дава на добрите. В България се дава път на удобните. А удобни твърде често са некадърните. Което води до лоши резултати, постигнати от тези некадърни и назначени за да бъдат удобни, а не за да свършат добре работата. Това, разбира се, е фрустрация у кадърните, но те са двигателя на една нация, те са султа на земята, така да се каже. И когато получаваме лоши резултати, лош резултат е 2,5 милиона българи извън България, които няма да се върнат и техните деца няма да се върнат, и с това трябва да сме напълно наясно. Когато имаме такова усещане за лошавост на нашия живот, то още веднъж не е от материалните условия на живота ни. То е от усещането за тази несправедливост. Ние не обичаме да спазваме правила. Защо? Това е много дълъг разговор, но те са тотално сринати. Ние сме потиснати от усещането, че по-силният физически дори, както виждаме в последните дни, за съжаление, ще господства. Ние живеем в крайна сметка по тази причина в страх и в безнадежност, че доброто ще победи. И ако позволите, държавата ни в последните 20 дена се тресе от няколко огромни скандала. Сам по себе си, всеки един от тези скандали е огромен. А той е огромен, защото издава дълбинното усещане, че ред няма и няма да има. Какви са тия скандали? Значи, спомнете си ги, започнете от преди Коледа. Охраната на Местан бива свалена в един много странен момент. Веднага след това идва някаква криза от Газпром, между Газпром и Овергаз, по която говорят Булгаргаз, премиера
и Руското министерство на външните работи. В момента се оказва, че тая криза била разрешена, никой не разбира как. 3 убийства преди и около Нова година, последното от онзи ден, неизброимо количество побои. Хората просто вече явно не разчитат на никаква държавна власт и започват да се саморазправят помежду си, което е ужасно. Това всичко задава усещане за хаос. Хаоса не е нещо, в което някой може да се чувства добре, да се чувства щастлив. И това е усещането за тази несправедливост. И вижте, справедливостта се установява в едно цивилизовано общество от държавни органи, а не от отделния човек. Това не е негова работа. Добре, обаче ние сме свикнали да мислим персонално. Да. В случая с Враца, някакви хора стоят, снимат, не се намесват. А други във Фейсбук вече издават присъди. Те вече знаят така кой е осъден, какво е обстоятелство фактически. Това пак има причина. Тази причина стана притча во язицех, ще стана банален, вероятно повтаряйки непрекъснато. Прокуратурата също трябва да се реформира. Христо Иванов, бившият министър на правосъдието, съвършено съзнателно беше извадил прокуратурата от съдебната реформа, защото му беше ясно казано, че там реформа няма да има. Тази прокуратура в момента, я виждаме притисната до стената, се държи като, позволете за не особено лицеприятния израз, като подплашен бабаит, който в усещането си за някаква безнаказаност се лашка от най-лекото възможно обвинение, което да повдигне онзи ден, до един от най-тежките квалифицирани състави на убийство днес. От какво е продиктувана тая промяна? От внезапно правно прозрение на прокурор? Не. Тя е продиктувана от една група хора, не искам да казвам тълпа, която иска някаква справедливост. Прокуратурата се е подплашила и по тази причина е преминала от най-лека към най-тежка квалификация. Нека някой да не ми казва, че прокурорите са размислили през нощта и са разбрали за какво става дума. Извинявайте, но такава прокуратура, която се влияе от настроения в социални мрежи, по площади и така нататък, това е страшно. Ами ако съда утре се повлияе от това, ако тълпата вика отпред смърт и съдът ще каже, то верно, че няма смъртно наказание, но като искат хората, дай да го наложим. Това е ужасяващо. Това е тотален разпад на институциите. Не тотален, разбира се, но много опасен разпад на институциите, на който трябва да се противодейства. Кой обаче да противодейства? Като казвам, че държавните институции не изпълняват основното си предназначение да осигуряват справедливостта, хората естествено ще поискат да я вземат в свои ръце, което може да има страшни последици. И още нещо, само ако позволите, като казвам, държавните институции не си вършат работата. Защо го твърдя? Защото тия скандали, за които споменах, 4-те скандала, които за 20 дена са, меко казано, в повече на всеки нормален човешки мозък, се увенчават в момента от едно усещане за безредие. Това, което споменахте и за което говорихте с колегата Цачева, беше, има ли всъщност разделение между властите? Да, разбира се, по Конституция има, по идея има, по конституционно-правна наука има. Въпросът е обаче, че това разделение на властите, и само да го поясня за секунди, защото всъщност хората не знаят какво е това разделение на властите. Има общо взето, традиционно се говори за 3 власти: законодателна, изпълнителна и съдебна. Тези власти имат строго разпределени функции, не се мешат помежду си. Второ, те са независими една от друга и целта е всяка една власт да възпира, поне в класическия вариант, да възпира останалите власти от техния напълно естествен опит да заграбят целият контрол в обществото. Сега, това разделение на властите, разбира се, не изключва това, за което госпожа Цачева говори, за съдействието между властите, за общението между властите. Само че в последния случай с СМС-ите, премиера и Висшия съдебен съвет, ние виждаме едно общение, което преминава в обладаване. Те са различни неща. Едно е да поканите девойка на кафе, друго е да извършите обладаването и то, бих казал, безпардонно и където ви падне. Много е лесно, разбира се, да определим като виновен само един човек и премиера, понеже е така видим образ, да кажем, той е лошия. Само, че ще позволите ли един стар виц? 50 стотинки веднага ще дам.
Минал Иванчо покрай Марийка и казал: "Добър ден, Марийки." И Марийка казала: "И бе, Иванчо, къв си?" С 3 приказки има на "ви". Не е само премиера виновен. Висшия съдебен съвет, който става на крака, когато изпълнителната власт неканена влиза в Висшия съдебен съвет или част от Висшия съдебен съвет, простете, предава тази съдебна власт. За чест на неколцина магистрати от този Висш съдебен съвет, трябва да кажем, че някои от редовите членове на Висшия съдебен съвет, председателя на ВКС и главният прокурор не са станали. Това е, може би, как да кажа, някой ще каже: "Ма как като премиера влиза?" Когато премиера влиза на частно партия, разбира се, че е редно и възпитано да станете и да го поздравите. Когато обаче той влиза в другата власт, не може да му ставате на крака и езика на тялото ви да е угоднически. Сега, цялата тази история говори за безредие, за неразбиране на истинското разделение. Аз не казвам, че премиера не знае какво е разделение на властите, но той не го живее. Ама не го живее, защото му го позволяват. Искате да кажете, че на Запад западните държавници не си пишат СМС-и и не общуват лично? Защото знам за няколко, които го правят. Със сигурност могат да си пишат СМС-и и със сигурност могат да общуват лично. Само че когато някой по един, бих казал, айде да го кажем, нерегламентиран начин е разказал нещо раболепно на премиера Борисов, тук се повдига веднага въпроса защо има такава, бих казал, тясна връзка между член на Висшия съдебен съвет. Извинете, но аз не вярвам на премиера Борисов, че това не е член на Висшия съдебен съвет. Граматиката на СМС говори друго. Другия проблем, който се поражда, след като има такъв СМС от член на Висшия съдебен съвет или получен през съветник на премиера от член на Висшия съдебен съвет, това няма никакво значение. Премиера трябва да каже кой е този член на Висшия съдебен съвет, а не да потъва в гордо мълчание. Ако разрешите един кратък въпрос и един кратък отговор, но кратък отговор на въпроса: така ли трябва да мислим нещата, в добри и лоши? Или трябва да ги мислим покрай институциите? Когато нещата са опрели до граници, краските се сгъстяват, е краткият ми отговор. Може ли съвсем кратко да кажете къде виждате изхода, но буквално съвсем кратко? Съвсем кратко, никога не е късно дори и лошите да минат на добрата страна. И веднага, за да бъда с примери по-ясен, когато говорим за ужасяващия скандал с Националната служба за отбрана, главата на шефа на НСО не трябва да е там. Той трябва да е подал оставка. Ако не е подал оставка, тя трябва да бъде взета силом. Другото, министър-председателят трябва да каже кой изпрати СМС-а. Висшия съдебен съвет, след като разбере кой изпратил СМС-а, трябва да предприеме мерки, той човек сам да се оттегли, ако не, да се намери начин за неговото отстраняване. Господин Цацаров трябва да даде отговори на доста от дълго време висящи въпроси. Всеки един от тия държавни мъже може да направи необходимото, да създаде усещането, че може да има ред. А ред може да има, уверявам ви. Пълно съм съгласен с вас, ако позволите, не за да ви противореча, а само за да ви допълня. Действително причините винаги са много и са комплексни. Но това не означава, че тъй като са много, не трябва да се захванем с най-наболелите. Нямаме пари за отопление, вкъщи е студено, ама айде първо да затворим прозореца, че оттам духа. Става ли? Сега. И в този смисъл, когато Лозан Панов извади СМС-а на светло и го показа, той направи точно това, което трябваше. Той каза: така не може. Така не бива. Това, ако позволите, вероятно е така. Може би наистина не сме достатъчно застрашени и за това се занимаваме с дреболи и с неща. Но мисля, че слуховете за смъртта на Европейския съюз са преувеличени. Имаме една невероятно небивала ситуация. То в политиката ситуациите рядко се повтарят едно към едно, разбира се, но тъй като става дума за една доста тежка структура, тя не може да реагира мълниеносно. Вярно е, че има твърде много грешки, които са допуснати, но кой не ги е допускал? Аз дълбоко вярвам, че в много скоро време, не само под обществен натиск, но и поради интелигентност, Европа ще намери пътя, който без да я откъсне от изконните и ценности, за които ние наистина сме там и сме се запътвали винаги натам, я харесваме,
без обаче да се саморазруши. Защото това е опасното, че една толерантност проявява склонност към самоубийство.